Здравейте и от мен, Да Шеф, любимата рубрика на целия български народ и на винаги гладния Сашо Кадиев. Днес мой гост е една дама, която е майстор на спорта по художествена гимнастика. Тя е била актриса в пантомимен театър и е наградена с златен плакет за висок професионализъм и значимо присъствие в сценичното танцово изкуство в България и в чужбина. За мен е чест да готвя рамо до рамо с дамата създател и хореограф на Роберта балет Роберта Джурова. Шеф Джурова, добър ден! Добър ден! За мен е изключително приятно голяма да си тук. чест да съм тук. Направи едно упражнение за готвачи. Изпук. Трябва да пукне ли? Меджик. Така. Готови сме. Така, с това меджик. Какво ще готвиш днес? Една моя рецепта. Не знам дали ще се хареса на зрителите, но моето семейство много я харесват, тъй като е пости, затова постни чушки, пълнени с гъба кладница, с морковче, тиквичка, лук, царевичка, маслинки и подправки букет, чесънче задължително и Ни казахме ли чушки? Чушки, пълнени чушки. Чушките са тук, червени трябва да бъдат задължително. Добре, сега един шпагат, че преди малко аз се повлиях от цирк Балкански. Един шпагат няма да ме караш да правим. Да, но тук преди малко аз видях едно видео, което всъщност това съм аз. Това си ти, да. Да, всичко си едно ти. предаване преди години, може би 2-3 години, когато аз състезавах в категория, няма да казвам каква, 55+, нали? Но пандемията сложи край на моята състезателна кариера. Лошото е, че аз нямаше с кого да се състезавам. Нямаш с кого да се състезаваш. Малко ми стана скучно. Добре, искаш ли да започнем сега необходимите продукти? Веднага. След като ги изброихме, нарязваме наситно всичкото, което ни трябва. Тиквички, лук, моркови са ненастъргани. Го, да. И тази гъба кладница. Аз съм ти сложила малко зехтин. И да започваме да задушаваме. Защото след това, както казахме, господин Кадиев, той обожава тази моя рубрика и се стараеме да ни е готово всичко. Лукчето. Искаш ли леко да ти го не знам, може би... Как стартира с балета? Искам да знам. От художествена гимнастика, балет, театър. Всичко това заедно. Аз така, какво да почна да говоря, няма да не стигне времето. Но така или иначе, по-съкратено, съкратената версия, нали слагаме всичко тук първо. Всичко слагай. Всичко слагай. Заедно задушаваме, гъбките са страхотни. Колко време ще задушим? Докато леко мекне ориза. Ориза го слагаш най-накрая ли? Да. Така, значи тази гъба кладница, която е една много... Аз се разрових. Първо е много лесна за готвене, тя няма аромат и не се изсушава, както манатарката, например, а се маринова. И другото, което не променя цвета, и за това е много такава гъба, която се ползва за готвене. И в момента ние заместваме и месото, нали така? Точно така. За мен тя е заместител на месото. Да, и дори съм чувала, че се прави супа в кавички, шкембе с тази гъба кладница. И аз съм чувала това. Много е такава тлъстичка, дет се казва по-нашенски. И какво? Така. Балета? Истината е, че всичко започна от гимнастиката на 5-годишна възраст. На 5 години? Да. Дълга е историята. Един ден, като запиша мемуарите си, ще го разкажа. Ти сама ли избра този спорт да тренираш на 5 години или твоята майка? Мама ме заведе на цигулка и на пиано. Издържах изпита, но беше висока таксата. След това отидахме в балетната школа. Там казаха, че съм много малка за балет. Да. И по пътя вече, слизайки по стълбите, аз плачех, защото не ме взеха. И ми срещна една жена, светла и памет, моята първа треньорка, Пепа Георгиева. И тя ми каза, ела при мен няма такса и надявам се да ти хареса и не си малка. И така започнах с гимнастиката. Но всъщност за балета ме откри светла му памет Видин Даскалов на едно участие в Шумен, 25 години БСФС Шумен. Хвана ме за ръчичката и каза,
ела да те заведа при един човек и ме заведе при шефа на музикалния театър в Шумен. И така в 8-ми клас. Малко случаите да сложим. Да. В Така. 8-ми клас аз започнах да танцувам. И така се породи любовта към балета. След това вече спортна академия, треньор по художествена гимнастика, учител по физическо Имаш ли травми, ограничение, било то за храна? Не. Не? Не. Всичко си се хранил, значи с много добър метаболизъм, така ли да разбирам? Много тренирам. Много танцувам. Да тренираш, но може и да си хапваш, нали така? Хапвам си абсолютно всичко. Да. Така, и по-късно вече, когато вече бях студентка тук Ето малко от маслините. София, Какво ти дава? кандидатствах в театър балет? Движение, пантомимния театър, който го няма вече, закрите, светла му памет на Велю Горанов. Всъщност съм се учила от най-добрите. И тогава аз направих Роберта Валет, 89-та година. 34 години правим тая година. С колко танцорки започна? Започнахме с 3 момичета. Една от тях е треньора в Роберта Балет Варна. Още сме заедно. Да. Сега вече имаме школа и в Ракитово. И сега на спектакъла ще събереме всички заедно. И това ще ти разкажа по-късно. Спектакъла на коя дата ще бъде? 20 май, 34 години. Къде ще бъде? Дом на културата Искър в Дружба. Така, ще има колко време ще бъде този спектакъл с светлини? Спектакъла ще бъде Мощта на боговете. Нощта или мощта? Мощта. Ще разкажем накратко с танц за всички богове гръцки. И съм поканяла боговете на един клуб на Здравко Куртев, които са гимнастици, страхотни. Да. Служи малко водичка. Така, слагам вода, сега това трябва да се задуши и след това ще печем на загрят фурн, но това ще го обясним във втората ни част. Ще го обясним във втората част. Добре, Роберти. Само иска да ти кажа, Нямаш време. После ще ми кажеш. Сега към Деси също трябва да предам. Добре, после ще си говорим. Сега ще Деси и към вас, бейби.